Днес ще ви срещнем с един таксиметров шофьор. Той е един от десетки хиляди в България. Той върши съвестно работата си, въпреки притесненията, въпреки паниката, въпреки страха. Той също има семейство, както и сметки и надежди. Той е един от нас. Вижте какво мисли за ситуацията в следващото интервю. Здравейте, да ви попитам как ви се отразява на вас и на вашата работа това, което се случва в момента в държавата, пандемията и мерките, които са наложени от кризисния щаб. Здравейте. Значи, аз работя като таксиметров шофьор и работата е спаднала почти на нула. Нямаме почти никаква работа, което ще доведе, смятам, до голяма криза в целият бранш, не само в бранша, ами като цяло в цялата икономика на държавата. А какво смятате, наистина адекватни ли са в момента мерките, които се приемат? Питам ви, например, за маските. Виждам, че сте с предпазни средства с маска и ръкавица. Казват един от представителите на щаба, че е полезно, хубаво да се носи предпазна маска. В следващия момент обаче експерти излизат и казват, че тези маски не помагат в случая с заразата. Вие на какво мнение сте? Кое ви притеснява повече, паниката покрай коронавируса в момента и епидемията, или повече ви притесняват последствията икономическите, които ще засегнат всеки един от нас? Относно за предпазните мерки като маска и ръкавици, считам, че е необходимо хората да ги носят и да ги ползват. Все пак малко или много помагат. Отколкото до паниката в хората, не смятам, че има чак толкова голяма паника. Вас кое ви притеснява повече? Да се заразите с въпросния вирус или последствията, които ще дойдат след цялата тази криза? По-скоро финансово, икономическа, хората излязат на улицата, да кажем. Някои от професиите могат да издържат най-много седмица без заплащане. Други пък казват, че имат финансов въздух около 6 месеца и може да има много сериозно разслояване в обществото. Смятам, че всеки се страхува да бъде заразен от коронавируса. Да, но вас кое повече ви притеснява? Самия коронавирус, всичко това, което говорят за него, или по-скоро това, че в момента оставате без работа, защото предполагам, че вашата кола не изплаща, не вие всеки месец имате данъци, които трябва да платите и вложения? По-скоро второто по-ме притеснява, финансовата страна на цялата криза, защото много хора разчитат на седмичните си, месечните си доходи. Смятам, че доста хора ще изпаднат в финансова криза. Добре, само един последен въпрос. Вие какво смятате за тази мярка с коридора за пазар на възрастни хора между 8.30 и 10.30 сутринта, когато има забрана за деца по 60 години да пазаруват? Смятате ли, че тази мярка има смисъл, при положение, че е направена по начин, по който през целия ден също могат да пазаруват възрастни хора? Но просто те в тези 2 часа, нали, не бива да се смесват в магазините и, примерно, как тези хора, дали мярката е адекватна, след като те хващат градски транспорт заедно с младите, да кажем, преносители до тези точки? Мислите ли, че може да се измисли и по-добре, или това са просто едни мерки, които са взети под паниката в момента? По-скоро тази мярка не е много правилна за мен, защото хората от така наречените пенсионери де факто те, защото след като могат да пазаруват през целия ден, мисля, че това не е много правилно, тази мярка. Добре, имате ли накрая нещо, което искате да кажете на хората? Да ги призовете към спокойствие или пък да им кажете нещо, което вие мислите за това, за да се чуе мнението на хората, на народа? Ние затова правим такава анкета. Еми, смятам, че след цялата тази история, мисля, че хората ще станат малко по-добри, ще се сплутат след един вид. Той също има мнение за случващото се в България и по света, и неговото мнение е много важно, защото той
е един от нас –